Тази година на 21 декември в 10 часа и 2 минути ще настъпи зимното слънцестоене. Астрономически погледнато, в северното полукълбо на този ден имаме късен изгрев, ранен залез, най-краткия ден и най-дългата нощ. Започва зимата, която ще завърши с пролетното равноденствие. И именно на този ден, според старите народни вярвания, се празнува раждането на новото слънце, новата година, еднажден, ден носещ новото начало и появяването на млада Бога. Равноденствията и двете слънцестоения са подвижни и всяка година те се случват по различно време, но разликите са в малък времеви диапазон. Преди всички големи празници, не само у нас, но и при всички други древни култури, са били свързани с положението на Слънцето. При нас това са 4 важни дни и празници в годината: пролетното равноденствие и Благовец, лятното слънцестоение и Еньов ден, есенно равноденствие и Кръстов ден и зимното слънцестоене и раждането на новото слънце. Почитането на слънцето по нашите земи също е от най-дълбока древност и в народния фолклор то бива наричано с името Райко, а месечината и зорницата са негови сестри. Според преданията, слънцето е било в основата на вярванията на народа ни, произлязъл от Авитохол, легендарният прабългарски владетел и основоположник на рода Дулу. В песните слънцето е наричано мило, топло, благодатно, ясно слънчице. То се грижи и поддържа космическия ред и дарява живот. Считало се е за мъдро и всезнаещо. В днешно време, на 20 декември, според църковния календар, се чества празника Игнажден, като се почита паметта на свети Игнатий Богоносец. С този ден много хора свързват и обичая полазване, но всъщност народният празник, Еднажден или Иденаж ден, т.е. новият ден, се празнува в деня на зимното слънцестоене или на следващия ден, на 21 декември. При зимните месеци на небесния свод вечерно време се вижда съзвездие Орион, което у нас преди се е наричало Рао или Ралица. Хората са си го представили като урач с рало, 2 вола и бягащо наблизо куче. И сега, ако прокараме една мислена линия от пояса на Орион до най-ярката звезда, а именно Сириус, тогава ще намерим точката, в която след деня на зимното слънцестоене, в дните между 21 и 24 декември, Слънцето видимо изгрява от една и съща точка. И затова днес не може да се каже със сигурност дали само първия или и 3 дни са били чествани като еднажден, докато на 25 декември Слънцето се възроди и изгрее, видимо изместило се с 1 градус по-на север. Денят на 21 декември се нарича Идинаш ден, Полес, Полязов ден. От този ден започва големият сечко, т.е. големият месец, и този ден се е считал за начало на новата, на младата година. В някои райони на страната този първи ден се нарича Идинак или Единак. С празника е свързан и обичая полезник, сполезник или полязаник. Вярвало се, че този, който пръв на този ден сполази къщата, предопределя каква ще е годината за семейството, т.е. годината ще е такава, какъвто е и полазника. Ако човекът е добър и късметлия, и сполизът за къщата и рода през годината ще е на късмет и благоденствие. В северозападна България преди всяка къща си е имала постоянен полазник, на който вечерта в навечерието на празника се е дарявала бъклица. На следващия ден, когато полазникът е влизал в къщата, е питал: "Славите ли млада Бога?", а стопанинът е отговарял: "Славим". След това полазникът с една церовина разбърквал жаравата, правил път на магичния огън и наричал:
Колкото искрици, толкова пиленца, шиленца и прочие. Преди всяко домакинство е имала свой сполезник или полазникът се е канел, като в навечерието за полезника се правили специални приготовления, като един от най-важните обреди е бил причистването на къщата за новата година и новото начало, което на практика е означавало да се премете къщата с метла. На този ден се меси кравайче, наречено игнашко кравайче, което се давало на полязника, или се меси игнатска пита, игнатски хляб. И сега, ако се обърнем към астрологията и астрономията, ще видим, че преди 3 години, отново на нулевия ден и народната нова година, Сатурн, който е планетата на България, влезе в своя дом, Козирог, който пък е знака на България, и то точно на този ден. Тази година обаче, на нулевия ден и на народната нова година, ще се случат и неща, които не са се случвали от столетия. Сигурно всички, които се интересуват от астрология, вече знаят, че точно на 21 декември ще има съвпад на двете най-големи планети в нашата Слънчева система – Юпитер и Сатурн. Явление, което не се е случвало от столетия насам. Събитието ще се случи в първите градуси на Водолей и двете планети ще изглеждат на небосклона като една ярка двойна планета и ще могат да се видят на запад веднага след залез Слънце. Според езотеричните теории, тъй като всички важни събития в историята на човечеството се случват на точно определени дати, така и тук тази дата не е случайна и се счита, че човечеството ще премине в един следващ етап от своето развитие. И в тази нова епоха, епохата на Водолея, всеки един от нас ще трябва да поспре за миг и да реши какво наистина е важно за самия него, какво е от съществено значение, да направи равносметка за житието си и как иска да продължи напред. Времето на динамични буреносни промени продължава, но не е задължително тези промени да са лоши. Космическият план на Твореца винаги е перфектно изчислен и трябва да знаем, че не всяка буря е тук, за да ни разруши. Някои бури идват просто, за да разчистят пътя ни. Надявам се видеото да ви е харесало и ако искате да ми помогнете за развитието на канала, ще се радвам ако се абонирате за него и го споделите в социалните мрежи. Това беше за днес от мен. Бъдете здрави и късмет!